Какво става, хора, аз съм Петко. Днес ще направя един так, който видях от Камелия Мадас. И той е коледният так. Тагна ме Макс Харди. Та започваме. Интро! Първи въпрос. Първата украса, която слагаш на Коледа. Или гирлянди, или лампички. Втори въпрос, има празнична храна. Значи, тя е питката, може би. Манданос с чипс. Тя е най-хубавата, като изключим това, че ако глътнеш лева, ще умреш. Трети въпрос, любим коледен образ. Моят любим коледен образ е самата Коледа. Да. Не ми се обяснява за какво. Така. Четвърти въпрос, любима коледна песен. Значи, моята любима коледна песен е Джингъл Белс по принцип, да. Джингъл Болс. Джингъл Болс. Джингъл топки. Джингъл топки. И следващия въпрос, традиция по време на празниците. Аз мисля, че нямам традиции или поне не ги знам. Пък и за какво са ми традиции. Но за какво да ги знам? Следващия въпрос, любима дреха с коледни мотиви. Нямам. Следващия въпрос, коледен предмет от стаята ти. Любимият ми коледен предмет от стаята ми е ето тази хлебарка. Тази матахарка хлебарка. Следващия въпрос е, вярваш ли в дядо Коледа? Уж да, не съм много сигурен аз. 50 на 50 вярвам, 50% вярвам, 50% не вярвам. Та, добре хора, клипа на Камелия Мадас може да видите долу в описанието. Ако този клип ви е харесал, палец нагоре, абонирайте се за мен, харесайте Facebook страницата ми. Последете ме в AskFM и Instagram. Да ме е харесал. Чао! Добре. Интро. Почна да замери. Втори въпрос. Любима празничка храна. Празничка. Любима празничка храна, добре. Да. Добре. 1, 2, 3. Втори въпрос. Любима празнична храна. Човек, конете се вихратар, да. Знам, че се виха. Да, е по-ярко. Отвънка има. Фифа колко е як. Чай малко и ти откъде? Чай малко сега, Камелия Мадас ми пише. А пак ми праща, чакай сега. Давай. Аз се обърках тотално, човек. Добре. Сърмички. Следващия... Какви сърмички? Не, нищо е. Следващия коледен предмет е... Петър! Петър Ванско. Чай малко. Аре, то тама на камкара, аре бе.